Смяна на властта в Словения. Дясната антиимигрантска Словенска демократическа партия спечели парламентарните избори с 25% от гласовете. Това сочат резултатите от преброяването на бюлетините, обявени официално от Държавната избирателна комисия. На второ място е лявоцентристката листа на Мариан Шарец с 12,7%, следвана от социал-демократите с 10% и партията на модерния център на бившия премьер Миро Церър с 9,7%. Активността на избирателите е била 52%. Ще направим всичко възможно за формиране на стабилно правителство в интерес на Словения. Ако не сполучим, ще приветстваме всеки, който се опита да постигне тази цел. Независимо дали Демократическата партия ще бъде в управлението или в опозиция, тя ще работи за благото на Словения и нейния народ. Янша защити антиимигрантската позиция на своята партия, като обясни, че усилията трябва да бъдат концентрирани върху осигуряването на по-добри условия за потенциалните имигранти, преди те да напуснат родните си страни. Поздравявам относителния победител на изборите, но стоим зад думите си от кампанията, че няма да участваме в коалиция със Словенската демократическа партия. Пожелаваме им късмет в изграждането на правителство. Тъй като нито една от политическите сили не преодоля 40%-ната бариера, необходима за съставяне на самостоятелно правителство, предстои партиите да преговарят за коалиция. Победителите на изборите обаче ще се затруднят при преговорите за формиране на коалиция, тъй като почти нито една от останалите партии не споделя твърдата им антиимигрантска риторика.